Преди да започнем разговора тук с моите гости, една информация за тема, която ще следим през днешния ден. Министерството на земеделието продължава извънредните срещи по сектори. След съвет за млякото, за овощарството и зеленчуците, днес разговорите с министър Кирил Вътев ще бъдат на тема месо. Преди седмица беше взето решение НАП и агенцията по храните да проверяват причините за скъпите млечни продукти на фона на ниската цена на млякото. Подобни проверки ще има и за плодовете и зеленчуците. Тази тема не е никак далеч от първата тема, която заложихме като старт на анализите и коментарите тук в студиото. Кузман Илиев, председател на Съюза за стопанска инициатива, и Адриан Николов от Института за пазарна икономика са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Точно това искахме с вас да обсъдим. Ето, че имаме информационен повод тази поредна среща по отношение на тези високи цени на различни стоки. Каква е вашата прогноза? На къде вървим? Сякаш, не сякаш, инфлацията се успокоява. Имаме вече такива данни. Въпросът е дали ще се успокоят и цените по магазините за крайния потребител. Инфлацията всъщност е това. Цените в магазините, моята прогноза е, тъй като правя оговорката, че е много грешно да се правят прогнози от икономистите, трябва да обясняват процесите, могат да видят някаква промяна в тенденцията, но да гледат в бъдещето не могат. Но това, което аз мисля, че ще стане, е, че ще видим забавяне на цените в магазините на растежа им и в същото време ние ще можем да купуваме все по-малко въпреки това. Защото във времето и нашите доходи ще нарастват с все по-бавен темп, да не кажа, че ще стагнират. Моята теза е, че ние вече виждаме всички симптоми на една много тежка стагнация, почти рецесия в цяла Европа, в Германия. Три поредни тримесечия германците, които бяха мотора на европейската икономика и наш основен търговски партньор, стагнират или спадат като икономически растеж. Те от отличниците в еврозоната са буквално пашкаря, двойкаря, най-големия слабак. Това са германците. Не можем да си представим наистина, че това се случва в реално време, но то е така вследствие на грешна енергийна политика и други фактори, които влияят. Няма как това да не се отрази като цяло на икономическата ситуация. Вижда се едно забавяне в растежа на парите, дори има свиване на парите в икономиката. Това означава, че полека-лека започва забавяне на икономическата активност, приходите на компаниите почват да спадат, а те като им падат приходите, какво ще направят? Или ще уволняват хора, или ще трябва да намаляват заплати. Защото до сега беше обратното. Този процес, доходите растяха. Въпросът е, ще застигне ли България със същата сила, с каквато я описвате в Германия? Силата ще е по-голяма, но при нас нещата винаги идват с последствия. Ние дори не си даваме сметка, че винаги има един времеви лак от половин година при нас да дойде удар и той идва по-тежко, защото сме по-бедни. Но цените, казвате, те ще се забавят като растеж, обаче няма ще да се върнат. Да растат, няма на да се върнат. Но доходите ни във времето ще се забавят. Добре, повече. Господин Николов, вашата теза каква е, защото може би имате някакви нюанси като различия? Прогнозирането, колкото и да е грешно, в крайна сметка редите институции се занимават с него доста така подробно. Включително нашето министерство, финансово, Европейска комисия, Международен валутен фонд, всичките тези така големи имена, един вид. И това, което ни казват те, е, че ще трябва да свикнем да живеем с доста по-висока инфлация, поне следващите няколко години. Като техните модели обаче в момента са изключително волатилни, тъй като те се базират все пак на предишни данни. Като даже отново прогнозират два пъти годишно. Виждаме, че в момента ситуацията се променя буквално с часове. Може би това, което се случва в Черно море, е така най-очевидният пример, тъй като на всяка ескалация на конфликта между Русия и Украина, всяка промяна в търговските вериги там, веднага международните пазари на храни, да речем, реагират, което така създава много сериозна несигурност. Само отваряме една скоба, да го кажем за нашите зрители. В новините мина тази информация, но Руското министерство на отбраната е съобщило за стрелба по търговски кораб извън акваторията на Украина. И директно ние вече тук, журналистите, чакаме отговори от нашите пък институции да кажа за какво става въпрос, дали наистина в нашата акватория се е случило това събитие. Именно и всяко едно такова събитие води до светкавечна реакция от пазарите, много бърза ескалация на цените на фундаментални суровини от типа на зърното, които са така много сериозно объркани в този конфликт. И това съответно много обърка и прогнозите на големите институции. Това, което е положително, трябва да кажем до тук, че буквално вчера или онзи ден излязоха заплатите за второто тримесечие и на този етап поне доходите на работещите успяват да надбягат инфлацията. Тоест, към средата на 2023 година ние все пак имаме един много малък кръст на средната покупателна способност,
а и благодарение на повишението на пенсията миналата година имаме при целия домакински доход повишение. Тези обаче икономически процеси, за които каза господин Илев в Германия, конкретно като пример беше дадена тази държава, ще ни застигнат ли нас? Защото ето такава е една от тезите, които чуваме, включително и сега от господин Илев. Ами не само, че ще ни застигнат, те са ни застигнали до голяма степен. Тоест, ние виждаме един доста сериозно застъпване и на индустриалното производство, и на износа. Разбира се, тук трябва да направим много сериозното така уточнение, че става дума за много сериозна роля и свиване на енергетиката заради много високата цена от миналата година, което неизменно ще се отразява и на начин, по който зарежда индустриалното производство, и на износа, но и на цените на производител, които всъщност са много интересни у нас. Добре. Следейки процесите, вие самите като експерти казвате, има предпоставки да имаме на лице някаква предвидимост. Ако приемем, че имаме тази предвидимост, т.е. наблюдаваме какво се случва в други западноевропейски държави, да бъдем подготвени тук в България. Има ли такъв план, който е хубаво да бъде изготвен за действие, с мерки, с нещо? Да не е с тази сила, която в момента се случват, с която се случват в момента процесите в Германия. Сега живяхме ни розови сънища и базирахме всичките прогнози, които правихме, на едни илюзии. За това, че ще има икономически растеж от 1,8 на 100, при положение, че дори БНБ контрираше финансовото министерство и казваше над 1% не е реалистично. 1% даваме ние. Разбира се, другите институции даха 1,5, Международен валутен фонд и други имахме. Европейската комисия 1,3 ми се върти в главата, да. Това малко вече наистина в сферата на хвърнето на боб, защото има много несигурност в системата. Ние не знаем как ще ескалира проблема в Черно море. Видяхме от мига, в който руснаците излязоха от зърната сделка, как с 10% веднага изфъркнаха фьючерсите на зърното. За месец и половина назад с 20% нефта се е оскъпил. Това идва по колонките. Това влиза в магазините. То, разбира се, няма да е с онези темпове, които би нараснал като цена, ако централните банки печатаха много пари, защото те в момента не печатат и обратно опитват се да охладят, но на фона на стагниращите ни доходи и на това, че в един момент дори може би няма да има и толкова работни места, виждаме го в Съединените американски щати, виждаме тук забавянето не просто на износа, което удари икономически растеж, а и на вноса, защото очевидно нашите фирми не искат да инвестират и не внасят междинни продукти. А какво можем да направим? Това се отразява на ДДС. Ами със сигурност можем да планираме повече и да се бориме много бързо този проблем в Черно море по дипломатически начин да се успокои. Ние не можем да го решим, но трябва да обираме. Това е нашия интерес. От една страна да няма... В чисто икономическите мерки? В чисто икономическите мерки със сигурност трябва да сме фискално много благоразумни. За следващата година не трябва да има дефицит. Или, ако искаме да облекчиме нашия бизнес, не трябва автоматично минималната работна заплата да я направим половината от средната брутна за страната, защото в северо-западния регион, където и колегите от ИПИ изследват много внимателно, това ще бъде изключителен проблем. Ние само създаваме проблеми, а влизаме в една среда, в която ще падат приходи на компаниите. Те, за да оцелят, ще трябва да освобождават хора и да намаляват заплатите. Да оптимизират, да, персонал. Господин Ников. Ами аз бих поспорил всъщност, че давайте. Това, което случва с минималната заплата, беше грешка, тъй като въвеждането на какъвто и да било механизъм и автоматизъм в тази система е за предпочитане пред тристранни договорки между работодатели, синдиката и правителството, където всякакви интереси играят както им дойде общо взето. Разбира се, да, средната заплата беше изключително неподходящ инструмент, но в крайна сметка ние просто транспонираме това, което ни казва Европейската комисия. Тоест, взето едно грешно решение на европейско равнище, се превръща в грешно решение и в България. Най-вероятно тук решението трябваше да обвързано с медианата. Това, разбира се, така една доста по-статична величина, доста по-представителна значение, по който структурирана икономиката. Но, за съжаление, в момента механизмът е такъв и най-вероятно ще видим една минимална заплата на 930-940 лева до година, което е много сериозна ръст, наистина. Това, което върши всъщност не виждаме в България по-често, е този така страховит ефект на минималната заплата и гигантска безработица. Тяхното увеличение, това по-скоро не се случва. Особено в един силно прегрял пазар на труда, който в момента буквално изяжда всеки кадър, който изобщо може да работи, каквото и да било. Трябва обаче да се присъединя към така призива за максимална фискална отговорност и фискална консерватизъм. За дефицита до година не имате предвид? Не само за дефицита, за дефицита, за разходите, за данъчната политика, тъй като видяхме много правителство, които имаха желание да гасят пожари с мерки на парче, с данъчни отстъпки, с субсидии.
които много силно изкривяват начин, по който работи пазарната економика. Усмихвам се, защото си помислих, че другата година би следвало поне в нейното начало да са спокойни депутатите, да не действат популистично, защото се задават ей сега избори след месец-два. Въпреки, че това вече в тази политическа ситуация никога човек не знае кога се задават предсрочни избори. Господа, прекъсваме за малко разговор, за да отидем при Биляна Борисова. Тя е с управител на магазин за хранителни стоки, за да проверим наистина как варират цените. Какво ще ни сподели въпросния господин, който е с нея, господин или дама всъщност. Биляна, виждам те вече, само искам да отбележа, че Васил Симов ми гостува миналата седмица, директор на Софийската стокова борса, и той пък направи обобщението, господа, че спадат при повечето стоки на борсите е около 30% за една година, което не е никак малък процент, но ще ви дам възможността след живото включване на Биляна Борисова да коментираме и тези числа. Биляна, към теб. Да, добро утро. Реално всъщност тук в магазина, където всички пазаруваме и въобще в хранителните магазини, може да си направим сметката към Камен Аврамов, собственик на магазин и въобще продавач тук. На къде вървят цените на основните хранителни продукти сега в средата на лятото? Според мен през последните няколко месеца се наблюдава едно трайно запазване на цените на хранителните стоки, което може би да е продиктувано и от отпускарския сезон, който е нормално потреблението да пада, което намаляване на потребление е един естествено противодействие на опитите за увеличаване на цените в резултат, примерно, на повишаване на минимална работна заплата и някакъв минимален скок на цените на горивата. Но според мен всеки магазин, уважаващ себе си или производител, уважаващ себе си, може да поеме това минимално увеличение без никакви проблеми. И според мен последните няколко месеца има едно трайно запазване на цените, поне в средния ценови клас, в който ние работим. Зимата обърнахме внимание на кашкавал на 30 лева. Започна много драстично да се увеличава. Сега има ли... В момента, поне в средния ценови клас, който ние работим, цените варират от 14 лева до 18,50, зависимост от фирмата производител. Сирената варират от 10 лева до 13,50, 15 лева за овче сирена. Млеката имат и леко понижение на цените. Яйцата, зависимост от тяхната големина, M, S, L или XL, варират от 25 до 30 стотинки. Въобще, реално няма някаква съществена промяна. При зеленчуците също има голям диапазон в цените, но което е нормално. Примерно има домати от 1 лев до 3 лева, краставици от 1,80 до 3,50 и картофи около 1,20-30 стабилизирана цена. Лук също, заготвен е червен, 1,50-60. Ще... При хляба? При хляба цените от 3-4 месеца са си едни и същи. За хляб добружа, за хляб бял, типовите хлябове, няма промяна в цените. Което е добре за потребителите, предвид и това, че цените на горивата през последните две седмици тръгнаха нагоре. Биляна, продължаваме разговора тук с моите гости, Кузман Илиев и Адриан Николов. Господа, заговорихме се, докато слушаме и живото включване на Биляна Борисова. Чухме как варират цените на място. От първо лице е управител на магазин, обаче ви цитирах и едни данни, 30% за една година спад при повечето стоки на борсите, разбира се. Не знам какво трябва обаче да означава това число за потребителя. Потребители сме всички ние. Ще видим ли този 30% процент на практика от 30 по-ниско като цена в магазините? Трябва да имаме предвид, че винаги има едно доста сериозно забавяне между производствената инфлация и потребителската. Тоест, ние няма как да очакваме, че цената на изхода на фабриката ще се промени днес и ще я видим утре в магазина. Обикновено така, разликата между 3 и 6 месеца много зависи от, разбира се, конкретната група стоки. Но обикновено това е взаимодействието. Тоест, ако виждаме едно много, много бързо поевтиняване на производството на стоките през март-април, да речем, то есента вече най-вероятно ще го видим в магазина.
Просто някак да има очаквания, че тези процеси ще са мълниеносни и веднага ще се пренасят в цялата система. И да няма илюзии, че ще се върнем на старите цени, предполагам. Има нещо друго. Производствените цени са много различни от тези в магазините, защото те обикновено се разпределят по веригата на производство по доста неравномерен начин. И там се натрупват големите грешки. Може да се влизаме случи в темата, която днес ще бъде обсъждана всъщност. Нали така, за млякото, за големия скандал, който беше с цените до 20 лева кашкавал. Вижте, производствените цени спадат в Китай, спадат в Европа, дори стагнират в Съединените американски щати. Не така е положението обаче с крайните цени. Някъде кредита огромния е отишъл и той е налят точно в производствените цени. Там ще видим наистина спадове, което е следствие на фалити, на забавене на икономическа активност, на грешки на компании, които са взели пари и не могат сега тези инвестиции да ги реализират. В крайните цени по-скоро ще има едно забавяне. Хората ще продължават да си купуват храна, макар все пак дохода им разполагаемия да намалява и това да се забелязва, дори те вече могат да купуват по-малко. Аз тук искам да ви припомня нещо, госпожо Джова. Бях ваш гост в едно от последните предавания преди няколко, може би месеца, с друг един икономист и така спорихме дали ще има рецесия в Германия и дали обсъждали ще се случи. Обсъждали сме това, да. Какво каза той? Какво каза? Не, не си спомням наистина. Аз ви казвам, че аз тогава казах, че ще има, защото всичко говореше за това. Той каза категорично не, няма никакъв проблем, няма стагнация. Сега запомнете какво ще ви кажа. До 6 месеца ние ще видим тези проблеми заради минималната работна заплата да удрят много тежко определени региони в България. И вследствие и на политиката на БНБ по охлаждане на икономиката, вдигане на ликвидните буфери сега, вероятно и септември пак, ние ще осъзнаем, че ударът ще е много тежък икономически и то ще се усети на пазара на труда, който сега наистина изглежда прегрял. Това са 6 месеца, това е доста близо е като период от време, в което да усетим всички лак, тези процеси. Горе-долу. Ние свикнахме да живеем едва ли не пазара на труда може само да прегрява. Той е прегрял, защото инвестициите са насочени грешно. Сега лихвите за фирмите тръгват нагоре. Сега почва да се оскъпяват и на горивата, защото предлагането е по-малко, защото има геополитически причини за това. Фирмите работят в една среда на несигурност, ще трябва да се вдигат данъците заради слабия внос и ДДС. Виждаме, че спада основен данък. Не, за данъците. Те се опитват тогава да притиснат бизнеса, да му вземат по друг начин. Добре, господин Николов, как ви звучи тази прогноза? В следващите 6 месеца ние те първо ще усетим този голям икономически шамар, ако мога така да го нарека. Леко песимистично в интерес на истината. Ние нормализацията на пазара на труда вече я виждаме. Тоест, трябва да си припомним, че в хода на COVID-кризата имахме една рекордна безработица от порядка на 300 000 души регистрирани в пазара на труда. В началото на 2023 година бяха около 130 хиляди, но това число вече е тръгнало нагоре, т.е. движим се към малко по-естествена различна безработица, като по спомен данни са има около 155 хиляди регистрирани безработни. Разбира се, те регионално са много нервомерно разпределени, както господин Илиев доста адекватно посочи. Доколкото знам, аз още се движи в ниските нива. Да, е изключително ниска. Да. Но въпреки това се движи към така малко по-натуралното състояние на пазара на труда, в което има някаква безработица, когато хората се движат от едно работно място към друго. Тъй като когато тя е много-много ниска, това по-скоро говори, че пазар на труда е стагнирал, хората са така вкопани в работните си места и не могат да се местят изобщо. Но тук по-скоро бих разсъждал с една точка на търсенето, тъй като то на практика ни казва какво ще се случва с тези нови безработни, евентуално особено ако по-високата минимална работна заплата и стласка допълнително хора към безработица. Като търсенето е общо взето повсеместно. Отново агенция по заетостта доста ясно ни казва в своите доклади, че от ниските сегменти на преработващата промишленост, да речем шивашките фабрики, мебелните, през селското стопанство до IT сектора, навсякъде се търсят още хора. Разбира се, очакването на работодателите също са свити на фона на така по-високите лихви и по-малко достъпния кредит, но въпреки това търсенето дори и днес доста силно надхвърля предлагането. Проблема какъв е за към финал. За най-бедните в Европейския съюз, които харчат към 35% някъде под 40% вече и все по-малко на така възможности имат да сложат храна на масата за българите, харчат за храна от бюджета си. Проблема е там, че има една глобална тенденция за това да се произвежда по-малко храна. От една страна проблемите при веригите за доставки, пшеницата, зърното, виждате как изхвърчат. От друга страна, забележете, земеделието и животновътството дават 26-25% от парниковите газове, които притесняват европейците.
има една тенденция да се произвежда все по-малко добитък и полека-лека да почнем да дадем лабораторно месо, да дадем насекоми и така нататък, за да компенсираме и да, разбирате ли, има някои цели, които противоречат на икономическата логика, а най-бедните ще страдат от това, защото ще могат да сложат по-малко храна на масата. Лабораторното месо и насекоми. Ще стигнем със сигурност. Финални думи от вас, господин Никол. Ами аз тук малко ще репликирам, тъй като това, което виждам от към потреблението на домакинствата, дори в нещата, които са най-скъпи, така сирена, масла, яйца, миналата година потреблението е много номинално, свето. Говорим за примерно едно яйце от 30 месечна консумация и такива неща. Тоест, да, разбира се, отразява се. В момента храните формират 31% от домакинските бюджети. Бяха 29-19 година, което беше така най-доброто число исторически в новата ни история. Но на този етап няма чак толкова брутални процеси при домакинските разходи. Може би в бъдеще ще има, особено ако наистина доходите продължават да не догонват инфлацията, но в момента се случва по-скоро обратното. Господа, благодаря ви. Беше много интересно, защото имаше нюанси на различни позиции. Това винаги е хубаво, защото в крайна сметка монетата никога няма една страна само. Тепърво ще видим, това е още по-интересното за мен, между другото, като журналист, да видим как ще се реализират прогнозите ви. Коя ще се оправдае, коя ще се опровъргае. Ще направим и една допълнителна тема, защото не остана време да поговорим за план за възстановяване и устойчивост. Едни средства европейски, които трябва да дойдат при нас, част, които дойдоха, изхарчихме, сега ще търсим да ги възвръщаме, за да ги пренасочваме към конкретните проекти. Изобщо много е объркана ситуацията, така че очаквайте покана скоро и по тази тема. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и очаквам Никола Вапцаров от Изправи се България.